За първи път видео от нападението над оператора на BTV Иван Филчев на Орлов мост в нощта на 15 юни. Кадрите са изпратени от Тереза Лукова, любител фотограф. Нейният коментар е, че в първите секунди на материала се вижда как нападателят се движи в гръб на екипа на BTV, блъска се във велосипедист и без да е провокиран, с замах удря оператора, който пада на земята. Вижте кадрите така, както са ни изпратени в рубриката "Аз репортера", без обработка.